Днес ще направим сравнение между два модела ръкавици. Едните са на Puff Sport, другите са на Century. И ще се опитам да ви обясня защо да изберете по-високия клас ръкавици. Първо ще започнем с материята, от които са изработени ръкавиците. Puff Sport е ръкавица от естествена кожа и Century ръкавица от изкуствена кожа или синтетичен материал. Второто нещо, което ми прави впечатление на мен, на вас няма как да го разберете, е усещането, което придобивате, като сложите едната ръкавица и другата, комфорта, който изпитвам при дясната ръкавица и не ми е съвсем удобно в лявата. Puff Sport ръкавицата е с много по-хубав захват. Тук по средата има нещо, което е направено с цел да се хваща тип дръжка. А от тази страна, тази ръкавица не ми е комфортна, като я хвана ми се измъква от ръката, не ми е комфортна. Третото, което е залепването на ръкавицата, захвата за китката. Тук ръкавицата ми е много